Наш гост е Валентин Димов, член на управителния съвет на едно от водещите застрахователни дружества у нас. Добро утро! Добро утро! Само преди няколко дни, на 1 октомври, беше вашия професионален празник. Какви са проблемите и предизвикателствата пред застрахователния бранш у нас? Първо искам да поздравя всички колеги, макар и с закъснение, с тяхния професионален празник и да им пожелая много успех в нелеката професия, която са си избрали. Предизвикателствата са няколко в няколко посоки. Застраховането по принцип е една динамична професия, особено за България като млад пазар в този вид бизнес. И тази година пред застраховането, пред нашия бранш, стоят сериозни предизвикателства, свързани най-вече с промените в кодекса на застраховане. Основно са в две направления, като първото направление е свързано с директивата платежоспособност 2. Какво съдържа тя? В основни линии целта на тази директива е да направи нашия бизнес по-предвидим, по-прозрачен, за да може нашия бизнес да стане по-сигурен, по-възприемчив от страна на хората. Това предполага доста допълнителни инвестиции, свързани най-вече с подобряване на информационната система на всяка една застрахователна компания във връзка с високите изисквания, които поставя тази директива платежоспособност 2, относно сигурността и обема на информацията. От друга страна, не по-малко предизвикателство, отново свързано с промяна в кодекса на застраховане, е промяната на застрахователния договор. Промяната е една реформа, много сериозна реформа в това отношение, която ще доведе наистина до много радикална промяна в застрахователно договорните процес. Това е процес и проблем, който изисква много широка дискусия. В нея трябва да вземат отношение и вземат отношение всички заинтересовани страни, включително и научната общност. А то предстои всъщност да се случи? Предстои гласуване, реформа. Да, предложение и гласуване в Народното събрание. Това трябва да стане до края на тази година. Защото директивата платежоспособност 2 е такава, че тя трябва да влезе в сила от 1 януари 2016 година. Можете така ли, че ние нямаме много време за действие. Можете ли да кажете някакви предложения? Не, те са на много високо експертно ниво. Уточнени са нещата. Не знае, те са строго специфични и не знае дали ще представляват интерес за вашите зрители, но така или иначе това е изключително сериозна промяна в работата на всяка една компания в целия бизнес. Това се продиктува от решенията на Европейската общност и то касае уеднаквяване стила, метода, начина на работа на всички европейски държави в тази посока. Хората ги интересуват дали сте в тяхна полза общо взето? Безспорно. Всичко се прави в полза на потребителя. Пак казвам, целта е този бизнес да бъде по-сигурен и по-прозрачен. Миналата година бяхме свидетели на голям брой природни катаклизми, като наводнението в Аспарухово и редица други населени места в страната. Имаше градушка в София. В резултат на това наблюдава ли се някакво повишение в дела на имущественото застраховане? Знаем, че това е сериозен проблем. Хората не си застраховат имотите. 2014 година действително беше една трудна година. Трудна година за България. Случиха се различни неприятни събития, меко казано неприятни, които направиха живота тежък на много хора. За
Наше голямо удовлетворение обаче застрахователите успяха да се справят добре, излязоха с чест от тази тежка ситуация и за тях самите. И бих казал, че с данните, които разполагаме до момента, се забелязва един ръст в всички видове застраховане, в това число и в имущественото застраховане. Достигнати са нива, които обаче не ни удовлетворяват. Не ни удовлетворяват, защото на нас не се иска в имущественото застраховане да се ползват по-голям обем от клиенти, да имат по-голям достъп до този вид застраховка. За съжаление, това не се получава и смятам, че е необходима по-голяма така образователна и разяснителна кампания с цел да могат хората да разберат нуждата от този вид застраховане. А можете ли да кажете в проценти някакви, какъв е ръстът? Ръстът е малък, някъде около 5-6%, което за имущественото застраховане, което заема 18% едва от общото застраховане в страната, е твърде малък ръст. Защо според вас хората не се застраховат имущество? Ми пак казвам, ниска застрахователна култура. Не е така на Запад, примерно. Там, където има традиции с стотици години, там, където хората са почувствали необходимостта от сигурност, тази сигурност, която им дават застрахователите, необходимостта от спокойствието, което им се дава, тук очевидно не е на това ниво. И въпреки тези катаклизми, които ни съпроводиха пред миналата година. Между другото, все още ли автомобилното застраховане е номер едно? Да, за разлика от доста европейски държави, в България водещо е за автомобилното застраховане. То заема над 70% от пазарния дял на общото застраховане. И това... Хората си обичат колите. Да, това още веднъж идва да докаже менталитета, да покаже менталитета до голяма степен на българина. Както казах, това е... Необходимо е много широка, много целенасочена работа в посока на подобряване на застрахователната култура на населението с, пак казвам, това е в тяхна полза. От какво се страхуват хората? Защо не се го застрахуват? Само това, че не са запознати ли е проблем според вас? Не, разбира се. Това е въпрос на традиции, въпрос на доказване от страна на застрахователите, че имат място в живота на хората, и то в положителната част. Така че всичко е въпрос на време. Въпрос на израстване. Да. Ние сме още в детската възраст, така да се каже. Между другото, с това автомобилно застраховане сигурно сме на челните места в Европа. Не. Напротив, и тук имаме много какво да учиме. От години наред искаме да въведем така наречената система бонус-малус. Нещо, което до момента не ни се отдава. Каква и е главната система? Причина. Това е най-просто казано, да стимулираме хората, които са добри водачи, нямат нарушения на пътя, отговорни са към другите участници в транспорта, в движението по пътищата, за разлика от тези, които, как да кажа, грубо казвам така, на разговорен език, дето им казват джигити. Хората, които не искат да спазват утвърдените правила, не искат да се съобразяват с наложените правила за движение по пътищата. Естествено, в цял свят такива хора биват наказвани, плащат повече, за разлика от другите, които трябва да бъдат стимулирани и да плащат възможно най-малко, тъй като те са дисциплинирани хора, които не нанасят вреда нито на себе си, нито на околните. И се опитвате да въведете тази система? Да, опитваме се да я въведеме тази система. Ние за нея говорим от
от доста време сред застрахователите. Мисля, че нашата компания се опитва в, така да се каже, в нейната си, в нейните си възможности да я въведе, да я ползват, и нашите клиенти я усещат вече от година и половина. Ние съвсем сериозно стимулираме тези клиенти, които се грижат добре за автомобилите си, въобще за спазват правилата, и гледаме да накажем тези или да им повишим цената на тези, които са доста щетими. А какви са най-честите щети, които се завеждат при вас? Най-честите щети, както казах, най-много полици са продадени в автомобилното застраховане. Логично е и там да са най-честите щети. Затова и всички застрахователни компании са се насочили и гледат максимално бързо да обслужват и качествено да обслужват всички заведени претенции. А какви са рисковете за клиентите, които избират най-ниската застраховка, най-евтината всъщност застраховка? Вижте, това дали е най-евтина, или преди да се зададем този въпрос, каква е тая застраховка, дали е евтина или скъпа, ние трябва да си отговорим на един друг въпрос. Какво би ни се случило на нас, на нашите близки, на нашето имуществото ни. И чак тогава да прецениме една застраховка, какво би ни спестила. Чак тогава трябва да се задаваме въпрос, дали една застраховка е евтина, дали е скъпа. Застрахователите работим в един много конкурентен пазар. В последните години продуктите ни станаха много гъвкави, така че да отговорят на възможностите и изискванията на всеки един клиент. Правим и промоции, които допълнително намаляват крайната цена на продуктите ни. Така че, пак казвам, проблема дали една цена на застраховката е скъпа или евтина, човек трябва да се зададе, след като първо си е определил нуждите от този вид застраховка. Иначе, просто казано, колкото повече рискове покрива една застраховка, колкото тя е по-пълна, толкова повече и цената и би трябвало да е по-висока, и обратното. Ако цената е ниска, толкова по-малко рискове покрива тази застраховка. Очаква се цената на задължителната застраховка гражданска отговорност да поскъпне с до 30% от следващата 2016 година. Причината е десетократното вдигане на лимита за обезщетение. Смятате ли, че това ще доведе до протест от страна на водачите? Не бих казал. Първо, никога в нашия бранш така драстично не са се повишавали цените. Смятам, че и сега няма да се случи това нещо. Не за друго, защото и в момента лимитите не са малки. Да, вярно е, че точно тази директива и това синхронизиране с европейското законодателство ще ни накара да повишиме лимитите на отговорност. Но за колко процента според вас? Но всеки сам. Значи това е въпрос на политика на всяка една застрахователна компания. Аз мисля, че този процент от 30%, както казвате, повишение, би се постигнал, но в течение на времето. Той няма да стане изведнъж. Няма да е до година. И дори да е до година, може би няма да е в началото, нито по средата, а ще става поетапно и постепенно. В зависимост от резултатите на всяка една застрахователна компания, аз мисля, че всяка една компания ще вземе решение сама за себе си. Така че да успокоим хората като че ли, няма да е толкова драстично. Така мисля аз. Добре. Застраховката вече ще съдържа и сертификата зелена карта, който се изисква при пътуване в страни извън Европейския съюз. Защо е необходимо това при положение, че има шофьори, които не пътуват извън рамките на страната? И това отежнява единствено от
са страхователите, но понеже такива са изискванията, пак казвам, които се налагат, не е проблем. Те и до сега беше безплатен за всички водачи, които имат гражданска отговорност и излизат в страните от Европейския съюз и от Европейското икономическо пространство. Така че не виждам нещо, кой знае какво. Сега, разбира се, този обем ще бъде разширен, което, пак казвам, отново предполага едни допълнителни разходи от страна на всички застрахователи, което пък от своя страна ще доведе и да промяна в цената. Но това няма да утежни шофьорите по някакъв начин? Не, по никакъв начин. Mm-hmm. Напротив. Контролните органи в другите държави са свикнали с точно този сертификат. За тях е ясен, разпознаваем. Тоест не е като един документ, който не са виждали и който не им е достатъчно познат. Между другото, представляваното от вас дружество е лидери при автомобилното застраховане. На какво според вас се дължи това? Вижте, стратегията за успех. Аз смятам, че всяка една компания си е строго, при всяка една компания си е строго специфично за нас. Бих могъл да кажа, че съвкупност от баланс между иновации, между стратегии, между култура, между много работа. Всичко това, включено като цяло, би ни дало така възможност да успеем. Ние сме вложили стотици часове работа в усъвършенстване на правилата за управление, на стратегиите. Привлякли сме много образован, квалифициран и мотивиран състав от специалисти. И всичко това е, така, според мен, една добра предпоставка за успех на всяка една, във всяко едно начинание, за всяка една работа. Но нашия опит, според мен, не е научил и на това, че въпреки тези неща, които сме направили, трябват и ние го правиме, и не разумни инвестиции, и най-вече много-много тежък труд. И смея да кажа, че понеже излязоха резултатите за първото 6-месечие на застрахователния пазар за 2015 година, нашето дружество и тази година ще отбележи един устойчив, стабилен ръст в премийния приход. Ще имаме един балансиран застрахователен пакет и степента на риска при нас ще бъде доста по-намален. В края на нашия разговор ми се иска да ви попитам и какви са най-честите ви проблеми като управител на агенция? Какво бихте променили вие лично в системата? Вижте, аз всеки ден се сблъскам с проблемите на много хора. Натоварва ли това, между другото? Аз отивам с удоволствие на работа. За мен работата е хобби. Чувствам се прекрасно. Чудя се какво бих правил друго, ако не беше тази работа. Така че за мен не е тежест. Но така или иначе, желанието ми, моето, на моите колеги е да решаваме тези проблеми възможно най-бързо, възможно най-обективно. И самия факт, че нашето дружество в последните 6, 7, 8 години неизменно е в челото на най-добрите застрахователни компании, а в последните 3 години сме на първо място, се лаская от мисълта, че добре си вършим работата. И ще продължавате по същия път. След като сме стигнали до тук, просто нямаме право на друг ход. Все пак нещо, което бихте искали да промените в системата. Как да ви кажа, много неща трябва да се променят. Не трябва да се бърза обаче. Трябва постепенно, много внимателно да се огледат, защото всяко едно решение, всяко едно действие на едно голямо дружество рефлектира върху много хора, върху много потребители и ние не бихме искали да си правим свободни експерименти с тях. Тоест, при нас трябва да бъде много добре обмислено, много добре преценено и чак тогава.
Добре, аз ви благодаря за този разговор и че ни разказахте интересни неща и се надявам пак да дойдете в нашата студия. С най-голямо удоволствие, стига да ви бъда полезен.